Пред очите на войниците, като жива се изправя картината на последните блестящи маневри при Шабаница и тяхният цар се приближава към тях. Балкан. Любимият кон на монарха също се сбогува с господаря си. Последното с Богом на София. Влакът носи тленните останки към мястото за вечен покой. Като някакъв призрак, траурният влак прекосва родната земя. Оловеното небе споделя всенародната печал. Този стар опълченец, проливал кръвта си за България, идва, за да се сбогува със своя цар. Във всеки дом, като че ли има мъртвец. Отива си този, който беше надежда в живота на всеки българин. Подобно на прелистването на страниците на един албум, с появата на всеки нов образ, стария остава назад. Онези, които си отидоха, които написаха историята на България, понякога с кръв и огън, а друг път с политическото си прозрение, остават след себе си спомена за миналите времена и за себе си, но както те, така и епохата им няма да се върнат.
Колко трудна и рискована е задачата на един цар, ще си мисли царят през своето последно пътуване. И дворецът Врана, в който той се занимаваше с ботаника, ще се отдалечава все повече и повече и само някъде, далеч в сенката, ще остане парка на Врана с тишината, така предразполагаща към размишления и отбелязала толкова исторически часове. Миньорите от Перник са покрусени от загубата на първият работник на България. Тяхните черни униформи са истински символ на народния траур. Мъжете не се срамуват от сълзите си. Дупница, цар Борис също обичаше техниката и машините. Ако веднъж той отдели един ден, за да разгледа инсталации в ботаническата градина, то друг път той чувстваше силното желание да кара локомотиви и да е единственият монарх-машинист. Последната гара и последното спиране на погребалният влак – Кочериново. От тук ковчега на великият покойник ще бъде пренесен до селото Рила. Автомобилът, с който се пренасят неговите тленни останки, е същият, с който толкова други дни той е пътувал. Тогава, вместо с скръбно мълчание, народът го заобикаляше с радост и топлота. Неговият път се отбелязваше с възторжени привети. По пътя за Рилската светиня, населението на село Рила бе виждало безброй пъти своя цар и го бе очаквало с радост. На този ден без слънце го чакат и сега, но за последен път. Знамената няма вече да се накланят пред преминаването на Борис III, цар на българите. Траурната процесия завършва своя път в Рилският монастир. Тук, заедно с реликвите на народния светец, ще почиват и неговите тленни останки. Бог да приеме неговата душа и нека почива в мира, който не можеше да намери на земята. От тогава насам, скромният гроб на царя стана място за народно поклонение. Преданост, опасна за онези, които изправени пред истината си служат с лъжата, като с догма. Ето защо земният път на цар Борис не завърши тук. Един ден той пое пътя за двореца Врана, за да бъде погребан в неговият парк, близо до цветята и до растенията му и до скъпите му спомени.
Понякога Бог пише криво, за да четем право. Във всеки случай Борис III живее, защото той не умря в паметта на измъчения си народ. С хубавите картини и трогателни сцени, които видяхте, аз се разделям от вас, убеден, че само с обща подкрепа завета на цар Борис, мирен и творчески живот и благоденствие за всички българи, ще може да се превърне в светло за възлюбления ми народ бъдеще. Всеки час и всеки ден Борис III язди своя кон по земите, които толкова много обичаше, и хората от долината на река Тунджа и по бреговете на Дунава го споменават в молитвите си, заедно с населението на Златна Добруджа, та чак до поробена Македония, където сините води на Охридското езеро отражават неговият образ, наред с образа на свети Климент, апостолът, който се молеше за България. Той минава на Търново, за да разкрие тайните на историята или може би за да присъедини някоя прекрасна роза в своя дом. Той остави на сина си и на целия български народ един завет, като наследство и светиня за всички, които се стремят към народното, политическо и духовно обединение, и ги накара да се чувстват горди членове на едно велико, свободно и достойно семейство. Борис III не броди сам. Всеки, който го срещне по пътя си, го познава. От години наред край него са 132 000 мъченици, които не умряха покосени от оръжието, а се възвесиха на небесата с него. И той живее в молитвите на хилядите изгнанници, които далеч от родината живеят за родината и с неговия образ.